Я виж. Малко, после ти ще ги наставиш. Да. Лети бързо, виши. Усети ги ветра. Точно за него дойде ветра, дойде. Да. Он ще направи 360, браво. Няма. А, не, върти. Оттира. И това е Ангел Кацарски, републикански шампион. Кога е бил републикански? 92-93 година. Не знам такъв случай. Къде не знаеш? Аз съм 86-та. Гледай го. Това майстор на спорта. Много издържа до тук, няма да има проблем. Ще кацаме. Браво! Ай сега. Браво, Ангеле! Кацане 6. Я искам. А излитането как беше? Също 6. Покрай него там отпред. Много добре. В лице. Излитането ли беше за шестици? Абсолютно. Абсолютно хубаво излитане 6. А летенето? Летенето също. Супер! Супер спортно майсторство.